Така, здравейте хора, аз съм TiveBG и това е 15 епизод на Pixel Gun. Четвърти епизод ще бъде след този. Четвърти епизод на Clash Royale ще бъде след този епизод. И да, искам да ви благодаря, че ме гледате и разни работи. Пак казвам, дано да ви хареса челенджа, който направихме с Никол вчера. Да, т.е. с нощи. Беше доста късно. Беше някъде към 10:30 и 11. Така. И това е коледен епизод 3. Да. Казах ви, ще има коледни епизоди до след първи. След нова година. Да. До тогава. Вижте, имаме 72 коинс и не е почти 7 левел. За което се радвам. Още 6 игри трябва да направим и печелим. Тоест, печелим имам на предвид, ставаме левел up. Дигаме левел up. Heavy Wooden Armor. Само това ли ни трябва? Няма да си купа този Wooden Armor, защото казах ви, че ще събирам за книгите. Едната, дето е за 100 джема оная. И та, дето е за 120 коинки. Няма да се диши да ръкам. Само това няма да се. Ама, само това знае. Их каша ми трепам. Само ми е лаве. Само ми е. Ай, и случайно съм го. Ай, честито е. Добре. Мейбъл. Това Мейбъл Супер Гирл. Имаме две момичета. Мейбъл и Супер Гирл, ама те не знам аз какво правят. Мейбъл и Супер Гирл са трети и четвърти левел. Уоу! Они са тука, бе, ей, грознофил. Не кажа педофил. Ах, как изкачате и натам. Сега ще изкоча насам. Опс. What? И това? Не се самоубих. Давай. Логика, хора. Логика. И нямаме шанс. 7 кила трябва да направим. А и аз тук фейкам, като някой идиот е така. Натам, насам, натам, насам. Yeah, bitches! Ви... Армор. Майко. Не, мисля да събираме за прототайп, вместо за това. Да, прототайпа, хора. Ще вдигнем който и да е левел, само за да си купа прототайп. И ще има доста клипове. Както ви казвам, те най-малко ще са 20 и нещо клипа. Ще ги направим към 100 клипа. Ще са на Pixel Gun. И аз ще продължавам да качвам, защото искам много успешно да ми мине. Докато не превърта тази игра, докато не стана 31 фул, ето тогава няма да спра да снимам. Тогава няма да спирам, ама тогава такова Лава няма за какво събирам, защото аз тогава ще си имам всичко
И ще ви показвам само как играя с тези оръжия, които ще имам. Да, и това ви го казвам още отдавна, го повтарям и защо се върнах в нашата база, като аз уж отидох да рейдвам. Нека да отида. Само да ме изджанти един път в главата и съм довиждане. Това исках да беше такова. Наистина. Моля те. Ами така, хора. Казах ви, ето, че ще ни победат, за жалост. Нека да ме трефат и това е. Нека да направим още една вратка. Така че да започваме. Да оня с картечницата да отнася, че ми е много трудно също него, аз се сражавам. Ето. Кил за нас. Супер. Yes! То добре, че лефна. Лефт. Супер. И без само ми улеснява. АЕР. Това е много тъпо име. Мисти Спирит. Не, хора, аз ако тук не се изнеса от някой ден, ще ги разджанта от всекъде. Все едно, че сега не виждате, хора, какво става. Гледайте, те ми излизат с някакви баси издръбските оръжия. Аз си идваме тук с една книга за 90 и си правя какво си ще. Бе, какво да ви го кажа? Защо просто съм сам, ами трябва да съм и с хора? Ужас направо. Право съм в критика. Low health. Нищо. 9 на 3. 6 кила имаме разлика. Да. 6. Ако нашия не умре по 100 000 пъти. 7. Ей. Хубавото е, че фърлих такова гранатка и наточих доста хора. Нали бе? Някой да ти е искал тука, Алекс 3 седмици. Не, така че се мами. Тук ще има диска. Ами, тази вратка я правим и ще започваме с 16-ти епизод. Това е 15-ти. Той ще бъде 12 минути, 13, както всичките. Хора, винаги им се целете в главите, защото така много по-бързо ги убивате и много точки ти дава. И повече такова. И по-хубаво се правиш. И доста хора ти искат приятелство. Много точки ти дава това. Много. Гледайте. Това е скил и... Знаете, какво се фукат? Те пък какво се фукат? Вижте ги. Гледайте. Вижте моят статус, а вижте техния. 3 човека нищо не правят. А от тях само 2. Тяхната работа е по-сложна са да ни удържат. А макар и че аз рейдвам по цял ден. Всеки ден. Фака му, тук знаеш как ми скочихте. Така че направо ще ви е с джанта от всякъде. Да, и за ножовете под меле епаните пишете за какво оръжие да събирам. За какво от всичките. Само това искам да знам. Не такива деца от 100 нагоре джема. Не такива.
Искам такива нормални, не такива, които да ми вършат работа. Он е за 170 и 80. Нормално, ще видим за 180 това. Абе още нищо не се знае, хора. Първо събираме за едно, па после за друго, па после за трето. Айде ходиме да рейдваме. Ще направим последна врътка. Това е последна и директно започваме с друга. За другия епизод. Ще ги направим така. 3 наведнъж. Това е първия. Още 2 клипа ще заснема. И така. Аз съм умирал. От кой? Искам да знам what the fuck. Не, аз наистина си събирам за прототайпа. Събирам си за прототайп, колкото и да ми коства време. Ако трябва ще игра всеки ден. Дори няма и да излизам навън, ако трябва. Само за да си купа това животно. Не! Не! Уау! Какво? О, това направо ги джанта. Чекай, бе! Ето защо. Да, разбирам ви, хора. Разбирам. What the fuck? Много се зачете като за кил, защото... И... 14 на 11. Що? Показва ми 11 на 11 и аз... Не знам какво става. Матате, това. Първото нещо е да си купа снайпера. О, ние направо ги разконтихме от всекъде. 6 кила им трябват. Аз тук съм готов вече. 7 кила трябват. 8. Ей, знаете ли как? 7 кила им остават за минута и 10 секунди. Това бих казал, че е лесно. Ако не спираш да рейдваш, е лесно, ама ако си седиш у базата, е така тук като ретард, никога. Невъзможно.